Здравейте, това е 58-ми епизод от сезон 2 на Hardcraft и съжалявам, че не си имах толкова много време, просто имах толкова много работа и съм толкова заета и нещо отварят магазини трябва да помагам и затова няма много да успявам да седа на компютъра. Затова намерих време точно сега да седна и съжалявам, че не съм снимала от много време, от няколко дена, може би. Ама просто имам много работа и трябва... Просто имам работа и няма да мога да снимам толкова често, за което съжалявам, но ще си продължавам проектите. И да, значи сега, ако успея, мога да снимам и епизод на нека игра Minecraft, но това не съм сигурна. Горе има някакви дървета и някакво писи ми се видя, така че ще отида да убия прасето. Обаче имаме проблем. Крипър. Гръмни. Аре. Аре бе. Умри поне. Така. И се извинявам за това, че няма да мога да снимам толкова време, но просто имам много работа и трябва да помагам. И да, значи тук намерих някаква къщичка на... Не знам на кой. Някакви книги има тук, които ще чупа. И ще си взема дървото. И да. Сега. Изчезвам от тук, Ох! Ма колко ще умрях. На 3 сърца. Аре бе, пич, наядох ли си? Така, сега да ми се запълни малко... Да ми се запълнят сърцата. И... този епизод... Не знам какво ще правим. Добре, изчакайте секунда. И да, тук съм. Значи, секунда да видя факели, имам само 16. Значи, имам завърлен, значи това да го преработя цялото и ще си направя букшелфове. Някакъв самолет минава. Чакайте малко. Направих си 2 букшелфа. Дори не знам за какво са ми. В смисъл, да си украса. Опа. Така. Значи това тук, тези книги тук, това тук, тук, и букшелф, този букшелф, значи ще го чупа, защото не ми трябва. Значи, това ще е епизода, леко тъпи епизоди правя. Така, ама супер много се извинявам. Колко минути стана, бе? 3 минути! Няма да е толкова епизод, няма да е толкова кратък. Значи мисля тук да си разчиста малко и да си направя нова къща от смисъл отгоре. И обаче отдолу да си имам тази къща, но горе да си построя, ако стане нещо, отивам долу. Да, тук обаче трябва да разчиста малко. Добре, като направя поне някакви основни къщите или като направя къщата, ще пусна епизода. И продължаваме. Виждате, тук направих къщата. Сега си правя покрив. Така. И една врата
къща, която ще е ето тук. Тук. Ето направо си излизаме къщата. Само трябва да направим резиденция. Има табела. Значи като направя резиденция ще пусна клипа, но ще се опитам да направя, не съм сигурна. Така, значи опитах се да си направя резиденция, но нямах толкова пари. Затова мисля горе в една къща. Не знам какво ще търша горе. Значи това ще е епизода. И да, чао.